Имам ли ниско самочувствие и как да се освободя от него? Преди години аз имах много ниско самочувствие. Чувствах се малка, нищожна, недостойна, неспособна. А ако и вие сте имали такова самочувствие, знаете как се чувстваме в такива моменти. Това самочувствие се отразява на начина, по който се обличаме, по който се движим, по който изглеждаме, по който говорим или най-често не говорим. Постоянно се свиваме, чувстваме се малки, неспособни, недостойни. Аз до такава степен бях свикнала с моето ниско самочувствие, че го бях приела за втора природа. Но вече открих своята първа природа и знам, че аз съм достоен човек, способен, мога да постигна своите мечти, заслужавам да ги постигна, заслужавам да ми се случват хубави неща и да срещам приятни хора. И продължавам да го уча всеки ден. Започнах, първата крачка беше, когато посетих за първ път курса Суперджъмп. Продължавам да го правя, разбира се, защото едно от неговите упражнения е прекрасен инструмент за това да повишим самочувствието си, да се почувстваме значими, да признаем пред себе си, че сме достойни, способни, че хората могат да ни уважават заради това, което сме, и съответно започват да ни се случват такива неща. Хората също започват да ни приемат за достойни, за добри хора, за способни, да признават нашите заслуги. И всичко това се отразява както на нашето самочувствие, така и на настроението ни, на нашия живот. Как да направим това? Както казах, едно от упражненията на Суперджъмп е прекрасен инструмент за това, и ако вие искате да научите повече, можете да ми пишете, да напишете "искам" в коментар, можете да ми свънете по телефона и на имейла, които ще оставя като коментар на това видео. До скоро, и да знаете, всеки от нас заслужава добро самочувствие, защото е добър и достоен човек.